Тази сутрин за нас е огромно удоволствие от апартамента на Марта в нашия апартамент. Добро утро, Марти! Благодаря. Много ми харесва така. Вчера вие при мен, днес аз при вас. Да. Ние вече така ще си го правим. После в четвъртък пак сме ние. Културен обмен. Петък ще дойде Марта. Правим, да. Хареса ли ви, кажете, първо апартамент? Значи апартаментът ти е разкошен. Да. Що не е и у дома така? Ти не ти ли у дома? Ти не си живееш Аз също там. си помисля. Да. Аз мисля, че ти при положение, че всеки ден в 12:30 започва апартамента, значи ти си живееш в апартамента. Само да си викам отзад басейнчето 12 метра, нищо не е. Ама ти си така си решила, това ти стига. Я да обясним на вашите слушатели, че става дума за новото ми предаване по БНТ апартаментът, и в което вчера вие бяхте гости. Марта, идеята на предаването е, че във всяко едно от предаванията вие сбъдвате по една мечта. Да. Ето вчера се опитахме да помогнем на един влюбен в радиото човек. Да. Знаеш, мисля, че това е професия, за която мечтаят много млади хора. Първо си мисля, че на вас ви е много лесно. Да. Те не знаят на какъв зор се въртите всеки ден. Изглежда много съблазнително. И това мисля, че вчера се получи много хубаво, полезно предаване, за да разберат вашите почитатели, че не се става толкова лесно радиоводещ, че не е въпрос просто на хубави идеи, на хубави хрумки, а реализацията вече е нещо много по-сложно. И тези от вашите фенове, които не са успяли вчера да ви гледат, могат да гледат в интернет, в сайта на БНТ това предаване, за да ви видят на живо колко сте сладки. За да видят какви полезни съвети дадахте на нашия герой вчера. Любчо. Днес историята за две котенца и едно кученце. Как така две котенца и едно кученце? Защото обадиха ни се 3 жени, които искат да помогнат на 3 животинки. Едното е болничко, другото търси осиновител, третото търси превоз до щатите, защото едно болно кученце едва му оцеляло, стреляно с съчми, от човек, естествено, простреляно, но въпреки всичко оцеляло, намери своя осиновител в Америка, и сега се хванете здраво. Осиновила го е там една американка в град Ню Йорк, която има салон за масаж на кучета. Какво? Не! И нашето бедно, улично, простреляно, едва му целяло куче, осиновено в Манхатън. И му търси превоз. Аз винаги, като се погледнала в огледалото сутрин... Ти изглеждаш бедна и простреляна. Трябва да ти Ама изпратят Америка. куче. Изгледай, така се опитвам да кажа доброто, може ли да намерим простреляното? Ако искате, ще ви прострелям и двете, за да в Америка. Търсим човек, който просто да го съпроводи до град Ню Йорк. Искаш ли? Аз имам познати в авиокомпании, които биха могли да бъдат тип стюардеса. Айде, помагай. Днес сме поканили едно момиче пак от такава агенция, която каза, че ще помага. Но разбира се, всяка помощ с отворени ръце. Търси ми осиновител на едно старо котенце тигърчо. Аз смятам, че всяко живо същество трябва да бъде обгрижвано, погалвано и обичано, и че ти не можеш да обичаш хората, да мразиш кучетата и котките и изобщо животните. Без хлебарките. Аре да стиснем ръцете по лесно. Аз тях не ги имам за живи. Мартина Вачкова на гости в 5 въпроса. Днес очаквайте едно изключително предаване в 12:30 в апартамента за историята, и не просто историята, ами възможността за развитие на историята на две котенца и едно кученце. Да кажа, че може в интернет да се гледат всички до сега излъчени предавания, които са много интересни. Например, в понеделник беше историята за един сладур Еди, един арменец, който си търси жена, и го срещнахме с 3 невероятни момичета. Намери ли си? Пуснете си в интернет и вижте. Тази сутрин на гости в 5 въпроса Мартина Вачкова. Въпросите, които нямат нищо общо с нейната работа, започват сега. Би ли си признала, ако без да искаш, сипеш нафта в бензиновата си кола? Или обратно? Да ти кажа, толкова се замислям, когато застана пред колонката и ми кажат бензин или нафта. И аз, чакай сега, тази бензин ли беше или нафта, тъс кола? Добре, че по нещо личи, че в момента съм с нафта, да. Но да, бих си признала за всяка грешка такава глупава, която направя. За мен много по-драматично е да не сложа в супата захар вместо сол. Извинявайте. Аз такава хубава салата с захар съм правила. Ама сола, ти казвам, сола и не ми солено. Нещо липсва. Нещо ли? Викам, и все по-сладка става. Да, всички поляци се кеват на тази супа. Да. Мартина Вачкова на гости в 5 въпроса. Втори въпрос. Какъв любовник би си избрала?
Опциите са финландец или италианец. Италиано. Италянец, разбира се, Естествено. Господи, какъв финландец, как ти хрумна! Как ти хрумна! Има ли по-красиви и шармантни мъже от италианците? Не, виж какво, италианците 100 са много разглезени, защото са много красиви. Аз знам, че красивите мъже са абсолютни глезлювци и смятам, че трябва да бъдат обслужвани и че са награда един вид за теб. Но виж какво, италянеца, това е страст, това е емоция. Финландеца, дай му една финландска водка и гледай какво става с него. Моля ти се, ти си го загубил. Италианците могат да пият грапа, вино и стават се по-чаровни и по-готини. Които финландците умират, човече. Те от една водчица умират. Марта Вачкова на гости в 5 въпроса. Въпрос номер 3. Защо в училище има повече учителки, отколкото учители? Драстично повече. Това е вече адски гаден и сериозен въпрос, защото толкова ниско заплатени са учителите в България, че някак един мъж, нали, трябва да е глава на семейство. Аз мисля, че не може да си позволи един мъж такава ниска заплата. Разбираш ли? Аз смятам, че е много важно децата ни да бъдат учени от мъже. Но заплатите са просто безумни. Безумни. Как да си глава на семейство, ако взимаш тази заплата? Да, така е. Мартина Вачкова на гости в сутрешното шоу Стартер. Въпрос номер 4. Кога можем да кажем, че някой е пораснал? Когато стане скучен. Верно ли? Колко хубаво го каза! Докато грешиш, докато правиш гафове. Докато сипаш нафта вместо бензин. Да, точно, и захар в салатата вместо сол. Значи си едно сладко разсеяно дете. И мисля, че всички така ние артисти и хора, които се занимаваме по някакъв начин с изкуство и обичаме изкуството, не искаме да порастваме. Марти, ако БГ Радио без човек, как щеше да изглежда то? Млад, засмян, леко хулиган и много обичаш, с някакво много голямо сърце. Значи то няма да е човека ми, то ще е едно ходещо сърце. Защото трябва толкова много да обичате не само музиката, а българската музика. Значи трябва да си страшно готин и добър човек, за да излезнеш в тая конкуренция зловеща на чалга, на някакви радиостанции, дето пускат такава тъпа чужда музика, че да им се чудиш. Повтарят едно и също по цял ден. Дъндъра. Ужасен шум, бе. Дъндъра, защото просто имат по-стари компютри и то като им забие на едно място и повтарят цял ден. Няма такова и така. Марти, много ти благодаря за това, че дойде. Не ме излагай. Аз искам обаче нещо да си пожелаем, защото в момента репетирам в Народния театър с Камен Донев. Репетираме с Камен Донев една негова нова пиеса, продължението на Почивен ден, която си играе вече от 100 години. Новата пиеса се казва естествено Работен ден. Много е весело, страшно се смеем и си пожелавам да стане едно хубаво представление, което да играем години. Би трябвало да е 1 декември, но като наближи, ще дойде пак, ще дойде други приятели от екипа, за да ви кажат. Трябва ли да си гледал Почивен ден, за да отидеш да гледаш Работен? Не трябва. Не трябва, но е много добре да гледаш няколко пъти Работен ден и няколко пъти Почивен ден. Добре. Целуваме те, страшно много успех и на новия спектакъл, и на Апартамента, и съвсем доскоро.